Здравейте хора, помня, че ви обещах стрим, но остават 7 часа. Се половина до концерта и смисъл до стрима, до концерта остават още малко повече. В момента се намирам в Италия, в Милано, в университета Бокони, където учи сестра ми в момента. Преди учеше в Арко, сега учи в Бокони. В момента е на 19. И вижте за какви жилища стана въпрос. Гледайте какво става. Тук буквално Бокони е направило 65%, да кажем, от природата на Милано. Гледайте какво става. Той всичкото е тяхно, плюс още толкова сгради, значи той в момента всичкото са само жилища и плюс още толкова сгради за учене. Горе. В момента има от 10 до 15 хиляди студенти тук. И какво е? Това някакъв мол ли? Какво е? И той ми вика, не, това са жилищата на Бокони. То хубаво, жилищата на Бокони. Буквално е там, виждате, е там, цялото е там учат в момента. Там учат малкото, там е новото място за учене. Но иначе си има цели сгради за лекции, за такива всякакви да учене и всякакви такива. Хора, концерта е от 9 до 11 в... не си спомням кой не беше затворено, не беше отворено пространство, ама не му помня името, беше някакво странно. В смисъл, как да помнят италиански имена? Името на хотела ни е някакво инджи-китайско. Сега искате да помня на купуването и на кото и там. Но хора, ще се включа половина-един час по-рано от започването на концерта. И ако видеото с преупреждението за този стрим стигне 20 000 гледания, ще направя стрим на някоя игра по ваше желание. Пишете в коментарите. И това е хипермасивното и това е просто нямам думи, това е супер голямото. И отначало, като го видях, си викам, тате, това да, до след 7 часа и половина до стрима.